На 14 ноември Православната църква почита Светия апостол Филип. В превод от гръцки името Филип означава любител на коне. Той е бил един от 12-те апостоли и вършил много чудеса. Едно от които е, че възкресил мъртвец от Ярапол. Живота си завършил разпънат на кръст с главата надолу заради вярата си в Христа. На днешния ден се отбелязват и коледните или рождественските заговезни. Това е денят, в който последно се яде блажно. На празничната трапеза задължително присъства кокошка с кисело зеле. Приготвят се още и пълнени чушки с боб. Точи се баница с тиква и много орехи. Стопанката скрива лъжицата, с която е сипвала блажното ядене и не я пипа чак до Коледа. От днес до Въведение Богородично и от Игнажден до Богоявление са забранени венчавките. Не пропускайте да ни гледате и утре, когато започват коледните пости. А на всички с имената Филип, Филипа и техните производни, честит имен ден! И не забравяйте да се поздравите с нашата празнична наздравица по FanFolk TV точно в 18 часа.